И здравейте, YouTube! Днеска малко ще снимаме в Leadercraft с Леона. Да, Днеска ще здрасти. снимам аз. Малко, Днеска ще снимам глобата. малко информация, така да покажем какво има по сервера. И ще качим клипа в новия свят. И започваме първо от спавна. Спавна малко го променихме. Да, добавихме някои стъкла така. Още трябва да добавим. Още някакви неща само. И така, и се получи. тя на дроп партито. Така малко скромничко. И ще го променим. Да, може да го променим. И ще направя друг. Който е кое. Warp Enchant. Енчанта е също. Да, Enchant е същия. Warpent. И той е малко скромен и него може да го променим малко по-нататък. Просто малко ни мързеше тук да го правим. Как няма да ни мързи толкова сварфови, толкова с неща направя? Да. Warp Jump. Само ми вие да показваш това трейд. Каква барачка, нали? Баси бараката, човек. Да, тук малко джъмпове, по някой път правим джъмпове така. Не се знае кога може да се рефрешнат честовете. Warp Jump 2. Също така да кажа, тук който умре да не си иска айтемите. Лесен джъмп. Как ще умира? Има долу вода. Абе, знаеш колко хора умреха и ми искат айтем. Това е на блокове, ти ще умира. много ясно. Тук е често. Това е често, трябва да го резкам. Значи тук трябва да влезнеш в барачката, долу се затваряш и си взимаш честа. Затваряш. Как се затваряш? Добре да я влизаш просто. Арп мазе. Арп. Да, арп мазе тук. Сега няма показвам навътре как. Айде, ще покажем малко, ама... Абе. Няма показвам, щех да покажат отгоре, ама... Така, няма покажем мазето. Мани не дей. Ще го видят и ще го запомнят. На недра. Така малко и той тук скромничко така. Тук е малко... Опа, чай, че пуснах лава. Малко е тъпо, но... Кай, бе. Тук има пещера и баси. Пещера тук излизаш. Ако скачат тук ще умират хората, бе. Карай, бе. Ко те, бе? Ау. Какво? Помислях, че ме фулднаха. Пи. Аз да те фудна. Не, бе, некой друг. Така. Пито. Новиенско колело, голямо, старо. Голямо, старо. Леон е видя ли? Ей, баси, педерал. Бе, не ми го чупи, бе. Гледай го. Бах ти ей. Гледай го. Ей, баси. Има доста скривалища тук. Няма да идва в този варфи и пит. Пише секс. Поне напиши на стаите секс стая. Добре. Или стая за секс. Така. Тук има доста места за скриване. С луковете могат да се цепат. Тук както е едното место. Тук не може да се минете. Тук може. Ето тук може. В едно място. Тук може. И какво кара горе? Тук горе. Да направиш, Да. и се свиеш.
Те си стоиш там си. После ако те намерят, и там те убавят, ай. Те ба, един варпшоп сме. Така, варпшоп, да. Трябва да го правя още. Ей, тук го правих малко цените. Малко недовършен шоп. Не всички. Какво да се прави? Доста Вижте. цени, Едната страна го правя. доста нещо. На кое му се заема. Така, снимаме малко късничко, така. Тук някакви цветия, бурене, плошенки. Да, всеко едно нещо си има отделение. И така, приключихме с Warpshop, отиваме на Warp SMS. Само са най-важни. Аре бе. Чакай бе, че му го напишем. Ай, готови сме, там сме. Така. Ранг, ливер. Крафт плюс. Ранг Ливеркрафт Плюс струва 9,20. Ефтино. Пак им се фиксал кит Ливеркрафт Плюс. Да. Да. Значи не им казвай бе, те ще влезнат да проверят бе. Това е най-малкият ранг, либе. Тук още трябва да слагам някакви неща. Не ги слагам. Все забравям, не знам защо. Да, Бах, кой е бас път? да бе, ония нещастник пише разни глупости там. Така. Има още някои команди, има не... Какво да кажем? Като слагах табелка нещо се получи, че О, не знам. Има. 42, запотая, 93, запотая, 149. Добре. Айде трейда да покажем последен. Не дей бе, бас, тук е трет човек. Аре. Ще го покажем бараката. Няма как да не покажем бараката. Бас, бараките човек, виж. Виж ги какви са бунгала тук някакви. Не, бас, път. Стой там бе, стой да покажем на хората. Това е нов факт, е. Добре. Гледай го, не ми ли харесваш трейда бе? Не. Баси гадния. И това фонтан, че направи какво не. Но много ми е познато, ама не знам откъде. Как ще бе? Ха, така. Тук има стъкло да не ви вали. Там има това какво беше. Еми това е Warp Jump. Това е Warp Jump. Вижда се, там е лабиринт. Да, лабиринче, тук е венчето. То замък. Това е замък, аз го направих. Да, мислихме първо той да е шоп, ама се отказахме. Някакъв такой шоп тук. Карай бе. О, пирамида, каква е тая яка пирамидка? Той го направи това. Пламен. Да, копи-пейст. Да, така, наистина. Чакай бе, тук. Тук няма. Не е копирал най-важната част, Тук, ако имаше, щях да пърмия. Пеги да го запълним. Добре, що е толкова тесно по дялите. Не знам аз бе. Сега е по-широко, дева. Неговата барака. Какво е това? Какъв това? Това съм сигурен. Той бачка ли още? Аре бе, путка мая, защо не върна? Опа, аз чупих някакъв асансьор тук. И търсиме и... Не, защо? Къде си бе? Подялите, асансьора тръгна без мене. Какъв асансьор бе? Ти не знаеш ли, бе? Гледай са. Дум. Бас, пеналски асансьор. Добре, сега ще. Спрях водата, край. Какво направи, бе? Бей, бе, развалихме асансьора. Айде, пак някакъв англичанин, турчин, американец. Warp Event забравихме да покажем, бе. Не бе. Това е Warp Drop Party, бе. Ама това е старото, бе. Мали. О, конче.
Мри! Ай, рип. Дали е българ? Бахти! Клео какъв е, бе? Тук има някакво нещо. Някакво нещо. Не знам как се казва точно. Равин. Това беше равин. Да. Гледай, аз пиша топ, то ме портва на майки си. Аз един път бех се объркал в един друг сервер, вместо да напиша топ, стоп написах. Но обиквах хората. После махнаха ти ранка. Не, скараха ми се и викаха, не пиши стоп, ми топ. Викам, окей. Къде си сега? Ми обикалям тука, чупа копчета. Еба спи тест. Ох, лагна ми. Лабиринта ще показваш. Няма го покажа, бе, спокойно. Бе. А, Еми, то няма какво да покажем, Малко ще пообикаляме на спално. Ай, още един. Виж, Чакай да вземем. Вечерта в 11 часа. Има двама хора. Трима. Това е направо гол. чай, че не мога да направя. Ето го още един Леон. То с Леон е с малка буква. Аз нямам скима, махнаха ми скима на бас. Басините. Виж ги колко са гадни, ей. Ела тук, дай една толкова мод. Ето така ще си произведем едно драконче. Малко ще полетим. Ще полетим с дракона да покажем спална от по-хубава гледка. Ох, бъгнах се в стъклата. Виж какво пише, бе. Педал. То педал ще щука, ей. Гледай, така, надописа. Еми, какво да кажем, хора? То няма какво да се каже. Те двамата лепнаха. И ние тук си седиме самички с Леончето и си приказваме, дуднем си, строим си тука. Както ни мързи. Така, няма какво да кажем. Не, махни го това, махни го. Опа, щупихме терена. Чуеш ли, махни го това пет? Що? Не знам. Годец е тука. Ме преключваме клипа. Изчезна год. Ще преключваме ли? Не знам, аре. Еми, това е хора. Добре, нищо не знам. Чао от мене. Кажи чао, бе. Аре, чао. Чао, бе.